Здравейте, четящи приятели! Тук сме пред НДК на пролетния базар на книгата. Това е 15-то му издание. Има над 130 издателства и 60 шатри. И приятели, сега може да ме последвате и да останете до края на видеото, защото ви очакват много изненади. Ще си говорим с един от авторите тук. И сега отиваме да видим какво става на самия панер. Виждате юбилейното издание на Ян Бибиян от Елин Пелин. Издание като това на Studio Artline до сега не е имало и то определено заслужава внимание. Изключително красиво е с твърди корици, а илюстрациите са на художничката Диана Нанева. Отново на издателство Artline е и комиксът Black Set. Той е създаден от испанците Хуанхо Гуарнидо, художник, и Хуан Диас Каналес, сценарист, за френската публика. Поредицата става популярна във Франция и скоро след това е преведена на испански, а по-късно и на английски. А през 2015 година излезе първият брой и на български. Последният излязъл комикс от поредицата е Black Set 6 – Всичко рухва, част 1. Главният герой е котарак детектив Джон Black Set. На шатрата на издателство Сиела разглеждаме новите издания от легендарната поредица на Томас Харис за безмилостния психопат доктор Ханибал Лектър. Кориците са много красиви, дело са на художника Живко Петров. Трилогията Черния дракон, Мълчанието на агнетата и Ханибал разказва привлекателна и страховита история за изтънчени престъпления и разплата. Докато Ханибал Лектър, зараждането на злото, разкрива откъде води началото си обаятелното чудовище. И разбира се, няма как да пропуснем и удивителния фантастичен епос на Франк Хърбърт Дюн, който съчетава политика, религия, човешка еволюция и екология. За научната фантастика Дюн е онова, което е властелинът на пръстените за фентази литературата. Тази изключителна поредица премахва бариерите на съзнанието и разширява пространството и времето. Един от най-популярните научно-фантастични романи, писани някога. А за феновете на киното, ако все още не сте гледали едноименния филм на режисьора Дени Вилньов, който излезе през 2021, направете го веднага. Място, което полицията се опитва да избегне този път, с цел да спестя малко пари, ама... Икономията е майка на мизерията. Те верни. Явно пак няма да ми се получи. Ти обичаш да четеш? Еми да, доста. Много. Какво обичаш да четеш по принцип? Най-вече фентези и фантастика. Най-вече. Понякога и други работи. Други работи. И български автори. Какво чета последно? Не мога да се спомня, честно. Лошо Седларов. Лошо. Добре, понеже това не е толкова интересен, продължаваме натам. По-добре. Здравейте, намираме се пред шатрата на Женев 45, която приюти заглавията на Art Scribens, които издадоха и моята книга, но преди това искам да ви кажа няколко думи за доста интересни заглавия, които ми направиха впечатление през последната година. Ето, например, едно от тях е Въпрос на оцеляване на Маламир Николов. Това е книга с поезия, която има изключително силна концепция и смятам, че би достигнала до всеки един от вас и ще почувствате как суровите думи в някакъв момент са отнасяли именно за момент от вашия живот. Горещо препоръчвам Човекът, който си тръгва, една далеч по-нежна поезия на Камелия Панайотова. Ако искате да почувствате сантимента, който е пречупен през очите на един млад човек с неизмерима дълбочина, това е книгата, към която трябва да се обърнете. Ще мина към представянето на моята книга Академия за китове. А, къде е делфин, къде е кит? Слушай, ако от риба не разбираме, то от китови поне не съобщаваме кит. Академия за китове е сборник с разкази, който е разделен условно в две части, повърхности и дълбочини. Исках в нея да говоря за нещата, които са табу, именно за трудните моменти, за психичните заболявания, които в един или друг момент ни навестяват и които изживяваме в самота. Всяка трудност може да бъде погледната и
да бъде разгледана и като вълнуващо предизвикателство и се надявам, че точно това ще успеете да видите, когато разгърнете страниците. Има ли картинки? Следващата книга, която готвя, се надявам да има илюстрации. За момента тази е черно на бяло това, което съм почувствала и това, което се надявам и вие да почувствате. Откъде черпите вдъхновение за тези разкази? Всеки един от разказите е базиран на истинска история, която естествено е обогатена с художествена измислица. Дали преживени като сън, дали погледнати през очите на близки и важни за мен хора, персонажите носят частица от тях и се надявам това да се усеща и достоверността да бъде едно от качествата на един от недостатъците на текстовете. Имате ли любим разказ за вас лично? Някой, който ви е най-на сърце? Може би разказът Баба, защото той е написан по сън, който сънувах след като моята баба почина. Може би да очакваме още от вас разкази, да. Книги? Със сигурност може да очаквате поетични книги. Сега завърших своят роман. Ние първо трябва да мислим за клиента. Който се надявам също до година да гостува на панаира на книгата. И като цяло следете ни, за да разберете повече. Снете към банката, не забравяйте да сабскрайбнете към този готин канал. Здравейте, аз съм Камелия Панайотова. Това е първата ми книга «Човекът, който си тръгва», номинирана за годишната награда на Академия Либер. Надявам се и да спечели. Жълта е. Това е най-интересното за нея, че е жълта, с поезия е. Какво е това чудо, бе? Какво беше това твое изкуство, бе? Разделена е на три цикъла и е много тъжна книга. А защо е жълта? Жълта е защото жълтият цвят често се оприличава като цвета на щастието, но и на вниманието. И ми се иска да покажа, че тръгването не винаги е тъжно нещо и че всъщност всяка тъга, след всяка тъга идва щастие. Разкажи ни повече за трите отделни цикъла. И всъщност заглавията на тези три цикъла са взети от стихотворения в книгата. В не тъга, разбира се, се разказва за нещата, които често ни се струват тъжни и невъзможни за преживяване, но всъщност, когато ги преживеем, разбираме, че не са толкова ужасни. Трябва изкуството да бъде разбираемо, като твоето, в по-голямата си част. Вторият се казва «Дядо много вярва в залеза» и е посветен на моя дядо, който почина, но беше много, много щастлив човек и той просто винаги беше весел. Третият се казва «Животът упорито изоставаше» и е следствие от втория, т.е. нечия смърт не бива да спира и нашия живот. Ние продължаваме и след смъртта си. Да очакваме ли нещо ново от теб? Абсолютно да. Дори може би до тази есен ще излезе втората ми книга с поезия, която още си няма заглавие. Но не обещавам. Чакам. Напишете идеи за заглавие в коментарите. Лайкнете, сабскребнете се за този канал. За финал от издателство ICU си купихме още една книжка на полската писателка Олга Токарчук. Тя е носителка на Нобеловата награда за литература за 2018 година. Творбите й са превеждани на около 40 езика, което я прави най-превежданата съвременна полска писателка. Four.
абонирайте се за канала ми, за да може да продължа да правя все по-готини видеа. Чао и до следващия път!